Чакай сега да видим тук на Гилима. А сега ще ви кажа, кой е откривателя най-хубавото мляко. Антивето е било първоначално развито в Япония. Японци, тези хладилника му празен, бе. като превозно средство от фермата до града, с изолирани планински методи. По време на пролетното топение и те пък изкриха това. колесно. Така че японците, създатели на какъв е това китаец камерата, кисело мляко да снима. Те се избиха, бе, видя ли ги? Кои? За млякото, бе? Ние тук с моторите. Не се едно. В момента Венката прави полуфиналната серия. Още един път да ви кажа, намираме се пред емблематичната Орловец. Здрасти. Здрасти. 70-та И ти ли завърши 1990 Запас е и срещу вас са блок Дунав. Основите са близо 20 метра. 77 година започна... Той щант и заден ход ли има, бе? Започна разпродажбата 1993 година. Отдясно на мене е световно известната мотори са готови. Информация към зрителите. Състезанието е само тук. Към Кауфланд е отцепен района, тъй като полицията габровската винаги се презастрахова. Има нарушители много. Някой да не мине да влезе тук с колата, нали? Така че само тук, като завърши състезанието, ще има церемония по награждаването. Церемония по награждаването ще има тук. Готови са? Повежда начало Иван Димов. Стефан Бонев, 68 номер. Иван Димов, да го видим сега как ще скочи. Всички минават отляво. Защо? Иван Димов е черпанлия. Да видим дали в себе си носи нож. Ще му направим проверка. От черпан. Браво, браво! Това е най-трудното, тъй като автомобила на Toyota Venza е най-дългия и той мина тука. Черпанлията води убедително. Първи и втори са от черпан. Две обиколки. Казахме две обиколки. Казвайте на всички. Защото главите им почат, правчат, никой не чува, никой не приема, ни предава. Много е оспорвано второто място. Трябвали са да видим дали ще скочи черпанлията. Трябва градът, в който се раждат чудеса.
финал. Втора серия. Две колки. Ови колки. Решете лицата. Падна ли? Като падне ще стане. Избута мотора, свърши витрилото и след малко ще влезе в дървата. 6 кубика. 6 кубика по качки. Направо си кабината. Първа обиколка. Тук ще бъде оспорена борбата, кой ще спечели първото място. Кърджалията на трето място в момента. На четвърто. Искрен Генов повежда, да видим сега след малко ще навлязат на последната права. И финал, две обколки. Има падане сега финал, да, финал. Обаче като дойдат на отсрещната страна. Искрен Генов печели този мач. Илян Тотев не може да запали ямахата, мъчи се. Запали. Идва. Бори се с Николай Колев за второто място. Няма да може. Няма да може. Кърджали на второ място, на трето място Габрово. И Росен Маринов четвърти. Да, с камера. Правилното карате, не? Аз тям към пата. Добре. Тази група на експерт знаят 4 обиколки. 4 обиколки. Ако има някой, може да вземе част от постановно да види фаворитно ще неговата козичка, защото много хора гледат козички.